се една папра. След това не ги И се опитва да избяга коловозът си. Обаче го дърпат. Айде, дръжте се на локвата. Дръжим се. Локва. Ой. Първа локва. Втора локва. Ура! Ау! Много на място беше това ау, да? Има много локва до това. Ау! Къде го искате на локва? Къде го дяна? Смата, жени ли е да ре? Гледай тук, гледай шумките как искат да влязат в колата. Не може, за вас е забранено. Не може, за вас е забранено. Гледам да изляза ето към рамката.